Знаеш ли, че вече притежаваш един от най-мощните маркетинг активи и най-вероятно дори не го използваш? Не е скъп софтуер, не е сложна стратегия. Това са доволните ти клиенти. Те са най-добрите ти реклами. Просто защото хората вярват на хората, а не на рекламите. Всеки отзив е безплатна реклама, написана от реален човек, който е преживял нещо истинско в твоят бизнес. И когато новите клиенти виждат поредица от 5 звезди, те дори не се питат дали си добър. Те просто го приемат. Така печелиш доверие, печелиш клиенти и печелиш без да харчиш повече за реклами. Ето как да започнеш още днес с няколко стъпки. Първо, оптимизирай Google бизнес профила ти. Часовете, услуги, местоположение, телефонен номер. Снимки. Качвайте снимки в профила от телефона си, за да геомаркирате местоположението и да се класирате по-напред в търсачката. Второ, бъди последователен и активен с постове, снимки и оферти. Трето, изпрати покана за отзив веднага след като клиентът си тръгне. Четвърто, споделяй 5-звездните мнения всяка седмица. В профила си, в сайта си, навсякъде. Пето, благодари лично на всеки, който е отделил време да остави мнение. Проблемът тук е, това е работа. Всеки Божи ден. Но вие знаете, че няма кой друг да се погрижи за вашия бизнес, ако не го направите вие. Защото, както вече казах, доверието продава повече от всяка реклама. Искам да ти покажа как работи това. Напълно безплатно. Ще ти дам достъп до моят софтуер за 30 дни, без рискове, без уловки. Ще настроим профила ти, ще включим отговорите на получените отзиви, ще автоматизираме процесите и ще получиш резултати още първите седмици. Ако за 10 дни не съберем поне 10 нови 5 звездни отзива, работя за теб още 30 дни безплатно, без уловки.